Добър вечер, дами и господа. На 31 януари гледате новините на телевизия Запад от студиото в Кюстендил. Аз съм Любка Наумова. Вижте акцентите от днешния ден. Надзиратели и служители в съдебна охрана протестираха за по-добри условия на труд. 70 кг трайни хранителни продукти са събрани само за 2 часа по време на дарителска акция, организирана от Българския червен кръст Кюстендил. Двама кюстендилски полицаи получиха специалната награда «Пътен полицай с личен принос». Продължаваме с подробности по тези и още новини. Надзирателите и служителите на съдебна охрана протестираха пред съдебната палата в Кюстендил. Исканията им са за 20% увеличение на заплатите, изравняване на трудовите възнаграждения с тези в МВР и увеличаване на щатните бройки в системата. Над 50 служители на съдебна охрана от Кюстендил и Дупница, както и надзиратели от затвора в Бобов дол, излязоха на протест пред съдебната палата в Кюстендил. От ранните часове служители към Главна дирекция охрана и Главна дирекция изпълнение на наказанията изразяват недоволството си в 22 областни града в страната чрез протест. Нашите искания са основно три. Увеличаване с 20% на заплатите, изравняване на социалните плащания с тези в МВР и назначаване на допълнително надзорен състав в затворите и в Главна дирекция охрана. Колегите са много огорчени от обещанията на Министерство на правосъдието, които се оказаха на коя дата мисля, че беше на 16, на 17 се оказа, че няма да могат да бъдат изпълнени. Ние водим преговори с Министерството от юни миналата година. Ние не искаме да протестираме, просто те така ни карат. Ние нямаме други инструменти, с които да повлияем на политическата, на политиците, на политическата ситуация, на Министерски съвет. Още от юни месец сме заявили нашите искания, беше ни обещавано, но явно бяхме излагани. Началната заплата на един надзирател в затвор е 540 лева, а условията на труд са по-лоши дори от тези на лишените от свобода, посочиха протестиращите. Част от посланията върху лозунгите им гласяха «Осъдени без присъда». Затворниците, които имат възможност да работят, те взимат минимална работна заплата 510 лева. На фона на всичко, което се случва в държавата, знаете, цените се вдигат постоянно. На нас увеличението от 5% явно ще бъде изядено с увеличението на горивата, примерно. Ако служителите не бъдат чути, ще излязат и на национален протест. Както заявяват и моите колеги от почти от цялата страна, вече е въпрос на чест, вече не е въпрос на прищявки, на някакви емоции, какво ли не. За първа категория труд плащанията трябва да са едни и същи. Не може за едни държавата да е майка, а за други мащеха, заявиха протестиращите. Окръжен съд Кюстендил допусна до разпит нов свидетел по делото за убийството на Николай Радев, известен с прякора от Верката. Прията беше и допълнителна видеотехническа експертиза. На 19 февруари производството ще продължи с пледуари, с което ще бъде сложен край на съдебния процес пред тази инстанция. Свидетелите по делото за убийството на Николай Радев от Дупница, известен с прякора от Верката, не бяха редовно призовани и не се явиха и в това съдебно заседание. В производството беше приета назначената допълнителна видеотехническа експертиза, към изготвянето на която защитниците на обвиняемите са внесли молба в съда с допълнителни задачи, на които вещото лице не е отговорило с пълнота. Принципно ние направихме искане за допълнителна експертиза към тази, която беше приета днес. Разбира се, право на съда е да приеме или да откаже едно искане на защитата, но нашите аргументи за искане на такава допълнителна експертиза бяха свързани с това, че това вещо лице на практика не отговори на въпросите и задачите, които ние бяхме поставили. Липсата на отговори по тези важни въпроси ни ограничава правото на нашата защита, при положение, че ние искаме много конкретни, точно и технически изпълними неща, просто да бъдат разпечатани кадри от видеозаписи от заведението Колата в деня на събитието, т.е. 11 март 2014 година. Технически това няма никакъв проблем, но в края на краищата съда отхвърли това наше искане. Съдебният състав може да си е формирал вътрешното убеждение на базата на преглед на целия запис и така са приели.
край на краищата, но според мен трябваше да бъде уважено това искане. Съображенията на съда не бяха афиширани в съдебния протокол за отхвърлянето на тези искания, но изготвената видеотехническа експертиза още на досъдебното производство и сега допълването и с днес приетото заключение, което в детайли допълва кадрите, които са снети от оптичния носител, просто правят безпредметно допълнителната експертиза. Просто тези неща, които искат колегите, се съдържат в двете експертизи, събрани заедно. Допуснат до разпит в следващото съдебно заседание е нов свидетел по делото. По данните, с които разполагам, тази жена е лекувана в същото отделение, където е починал Николай Радев и неволно е станала свидетел на писъците, които е дочула от сорта «Моля ви, помогнете ми, умирам» и така нататък. Мисля, че това е важно за доказване на размера на неимуществените вреди, които претендираме, тъй като когато пострадали е починал в някакви адски мъки и болки, биха били до известна степен ангажирали вниманието на съда с оглед определяне на един справедлив размер на обезщетението. Би било абсолютно юридически несъстоятелно и неправилно да поставиме възражение за разпит на свидетел, с който иска да се доказва основанието на граждански иск по наказателното дело, защото право на страните, т.е. на защитата на семейство Радеви е да ангажира такива доказателства с цел доказване на гражданската им претенция, т.е. претърпените морални вреди от тях. Делото ще продължи на 19 февруари, когато освен разпита на свидетел, съдебният състав ще изслуша и пледоариите на страните. Очаква се следващото заседание да бъде последно пред тази инстанция. Изпълнението на оперативна програма «Региони в растеж» върви с много добри темпове. Това каза в Кюстендил заместник министър на регионалното развитие и благоустройството Деница Николова. Тя коментира и вариантите за райониране на страната. По думите на Николова става въпрос за статистическо обособяване на райони, което не засяга броя на общините и областите в България. Заместник-министърът на регионалното развитие и благоустройството Деница Николова обясни, че договорните средства по програмата «Региони в растеж» възлизат на 37% от общият ресурс, който е малко над 3 милиарда лева. Тя добави, че в рамките на следващата седмица ще бъдат одобрени възможностите за кандидатстване на малките общини в сферата на енергийната ефективност за публични многофамилни жилищни сгради с мерките за саниране и за подобряване на енергийните показатели на сградите. Това, което също предстои по тази програма е в рамките на месец март и април да се обяви възможността за кандидатстване по схемата за деинституционализация на възрастни хора, която ще бъде с ресурс от около 45-48 милиона лева. И в допълнение на това е схемата, която предстои да обявим, отново свързана с подкрепа на туризма и културно-историческото наследство на територията на цялата страна. Относно идеята на правителството за райониране на страната, Деница Николова обясни, че са изготвени три варианта. Тя допълни, че промяната се налага от нуждата от изграждане на ефективна териториална основа, на която се базира разработването и изпълнението на стратегическите документи за регионално развитие, както и на програмите, които ще бъдат съфинансирани от европейските фондове след 2020 година. Сме се обединили около три варианта, които биха могли да бъдат подложени на обществено обсъждане, с цел да обособим територията по такива признаци и показатели, че това райониране да ни даде възможност в последствие, чрез насочване на инвестициите в конкретните райони, да постигаме и по-добри резултати и цели. Тоест територията да се раздели по такъв начин, че тя да бъде включително обособена и на географски принцип, да бъде съобразена с природните дадености на всеки един от районите, с потенциалите на всеки един от районите за развитие и оттам нататък този регион вече да се фокусира като в този регион да се фокусира инвестиране, което е конкретно целенасочено за този район спрямо особеностите му и спецификите му. Предстои трите варианта за промяна в обхвата на районите за планиране да бъдат подложени на обществено обсъждане. Според първите два варианта Югозападен район включва
областите София град, Софийска, Благоевград, Кюстендил и Перник. Третият вариант, който предвижда запазване на броя на районите 6, но с променен обхват в западният район, ще се включат областите Софийска, Благоевград, Кюстендил, Перник, Видин, Монтана и Враца. 70 кг трайни пакетирани хранителни продукти са събрани само за 2 часа по време на дарителска акция, организирана от Българския червен кръст Кюстендил. Акцията е проведена с подкрепата на търговска верига под мотото «Купи и дари». «Купи и дари» е национална благотворителна кампания за подпомагане на уязвими хора. В търговска верига има количка, в която всеки, който желае, може да постави трайни пакетирани храни. За първи път в Кюстендил акцията е направена със съдействието на доброволци, които са разяснявали за целта на кампанията, като резултата само за 2 часа е 70 кг трайни пакетирани хранителни продукти, които ще отидат при хора в нужда и социални институции. Хранителните продукти се предоставят на социални институции, в които има настанени възрастни хора или деца, или на индивидуални бенефициенти, ако има подадени в Червения кръст такива заявления, от които да е видно, че хората имат нужда да им бъдат предоставени такива хранителни продукти. Склонни ли са кюстендилци да се включват в подобни акции? Тази дарителска кампания показва, че те са склонни да даряват и хубавото е на тази дарителска кампания, че когато нашите доброволци обясняват за кампанията, хората са по-склонни да даряват. Отколкото, както ви казах, че има количка, която е поставена, по-рядко хората остават в нея. Така че по-разумно е да има такива по-често дарителски кампании. Само след дни областният съвет на БЧК Кюстендил ще отчете дейността си през 2017 година, уточни доктор Емилия Кацарска. Започваме от другата седмица и мартенска фондонабирателна кампания. Наши доброволци изработват мартеници, които ние ги предоставяме на гражданите на Кюстендил и с набраните средства реализираме топъл обяд. През учебната година храним деца в неравностойно положение. Миналата година с подкрепата на Червения кръст беше реализиран и лагер за деца, припомни доктор Кацарска. От събраните средства тази година зависят и дейностите, които ще могат да бъдат реализирани. Въвеждат се мерки за намаляване на популацията от диви прасета с цел евентуално ограничение на болестта африканска чума. В тази връзка държавните такси за отстрел на диви свине ще бъдат намалени, както и цените при организиран ловен туризъм за отстреляни млади животни на възраст между 1 и 2 години. Българската агенция по безопасност на храните съвместно с Изпълнителната агенция по горите и Съюза на ловците и риболовците в България въвеждат мерки за намаляване на популацията от диви прасета, което би ограничило опасността от евентуално разпространение на болестта африканска чума по свинете в страната. На този етап България не е засегната от силно заразната болест, но са необходими превентивни мерки, каквито се прилагат и в останалите европейски държави. Поради което е решено държавните такси за отстрел да бъдат намалени от 30 на 1 лев за животно. С 50% се понижава и цената при организиран ловен туризъм за отстреляни млади животни на възраст между 1 и 2 години. Оперативен щаб към Министерството на земеделието, храните и горите ще се събира периодично, за да обсъжда и предлага мерки за превенция във връзка с опасността от евентуално навлизане на африканската чума по свинете на територията на страната, информират от Българската агенция по безопасност на храните. Днес изтича валидността на винетните стикери, напомнят от Агенция Пътна инфраструктура. За първи път едногодишната винетка ще важи до датата на издаване на стикера, а цените му остават без промяна. През 2018 година за трета поредна цените на всички винетки за леки автомобили са непроменени. Годишната е 97 лева, месечната 30, а седмичната 15 лева. За първи път се предлага и 3-месечна винетка за леките коли. Цената е 54 лева. Тя ще позволи на хората, които карат автомобилите си предимно през лятото или по време на по-дълга отпуска, или пък не живеят постоянно в страната, да използват по-краткосрочен стикер, съобщават от Агенция Пътна инфраструктура. За първи път годишната винетка за всички превозни средства ще важи за срок от 1 година от датата на купуването й.
Така, например, ако купите годишен винетен стикер на 3 февруари, то той ще ви важи до 2 февруари 2019 година. Препоръчва се шофьорите да закупуват винетни стикери само от официално определени за това места. Необходимо е да се изиска и касова бележка с вписан регистрационен номер на превозното средство, която трябва да се пази. 2018 ще е последната година, в която се ползват хартиени стикери. С изграждането и въвеждането на тол системата от 2019 година ще се премине изцяло към електронно таксуване. Младши инспектор Венцислав Стоилов и младши автоконтролер Красимира Балтова от сектор Пътна полиция при областната дирекция на МВР Кюстендил получиха специалната награда Пътен полицай с личен принос. Това стана в столицата на церемония на фондация Годишни награди за пътна безопасност. Двамата пътни полицаи бяха номинирани за наградата за личния си принос за предотвратяване на значима материална щета и ековрада в Кюстендил. Младши инспектор Венцислав Стоилов и младши автоконтролер Красимира Балтова изпълнявали автопатрулни задачи по график на 4 април 2017 година. В близост до новостроящата се бензиностанция в началото на града при разклона за село Слукощица виждат мотоциклет без регистрационни табели, който кривна в тъмната пряка към склада за дърва. Двамата излезли от автомобила с намерение да огледат складовата база. Мотоциклетистът вече излизал от пряката, а зад него се виждала светлина. До лунващия огън видели бутилка с запалителна течност. Веднага уведомили оперативния дежурен в областната дирекция на МВР. С подръчни средства и наличните два пожарогасителя в склада успели да ограничат огъня до пристигането на екип на районна служба пожарна безопасност и защита на населението. Пожарът е бил предизвикан умишлено. С бързите си действия пътните полицаи са предотвратили значима материална щета. В имота е имало 100 кубични метра сух боров материал. Всички служебни автомобили на фирмата са били там, а в непосредствена близост са две автокъщи с множество автомобили и друг инвентар. Имало е и реална опасност да пострадат хора. Въпреки че учебните заведения са в грипна ваканция, която ще бъде слята с междусрочната, предстои провеждането на две олимпиади. Събота и неделя ще се проведат областните кръгове на олимпиадите по български език и математика, сочи сайта на Регионалното управление на образованието в Кюстендил. Националната олимпиада по математика е едно от най-значимите математически състезания в България. В зависимост от класа тя се провежда в два или три кръга – общински, областен и национален. Всеки следващ кръг включва все по-сложни задачи. Общинският и областния кръг се провеждат за учениците от 4 до 12 клас, а националния – за учениците от 7 до 12 клас. Право на участие в областния кръг по математика получават състезателите, изкарали 16 или повече точки на общинския кръг. Областният кръг на олимпиадата е на 3 февруари, събота от 9 часа. Училища домакини ще бъдат първо основно училище Свети Свети Кирил и Методи в Кюстендил и основно училище Христаки Павлович в Дупница. Само ден по-късно, на 4 февруари неделя, ще се проведе олимпиадата по български език и литература. Тя се организира и провежда в три кръга – общински, областен и национален. Класовете, за които се провежда в първите два кръга, са от 5 до 12 клас включително, а в националния кръг участват учениците от 7, от 8 до 10 клас и от 11 до 12 клас. Формата на проверката на знанията е писмена, а на областния и националния кръг за учениците от 7, от 8 до 10 и от 11 до 12 клас е и анонимна. Началото на олимпиадата е от 10 часа. Тя ще се проведе в основно училище Свети Свети Кирил и Методи в Кюстендил и професионалната гимназия Христо Ботев в Дупница. Кюстендилецът Августин Спасов се класира на 8-мо място на силния международен турнир по борба Тахтикъп в Иран. Състезателя на спортния клуб Василий Георги Илиеви бе част от мъжкия национален отбор на България по време на състезанието. Августин Спасов представи достойно Кюстендилската школа по борба на силният международен турнир Тахтикъп в Иран. Състезателят на клуб Василий Георги Илиеви беше включен в състава на мъжкият национален отбор, който участва с петима борци в състезанието. Спасов се класира на 8-мо място в категория до 60 кг и спечели 10 точки за родния си клуб в ранглистата на Българската федерация по борба. Спортист номер 1 на Кюстендил за миналата година стартира с победа над преварата, след като наделя с технически туш над турски състезател. Във втората среща Спасов загуби в заключителните секунди на схватката с 4 на 5 точки от киргизстански борец и остана 8 в категорията.
изключително силно представяне в турнира имаше дупничанинът Даниел Александров, който успя да стигне до сребърното отличие в категория до 82 кг. Александров отстъпи на финала пред турчина Емре Кус, като преди това записа 3 победи над борци от Куба, Турция и Иран. С тази информация се разделяме от дежурният екип на новините в Кюстендил. Спокойна вечер!